Анджело е върхът. Скъпо дневниче. Да, пак съм аз. Имам страхотна, изумителна новина. Хънтър има рожден ден и съм му приготвила идеален подарък. Изненада! Помниш ли какво ти казах, че направи страхотния неотдавна? Тук ясно пише, да не се използва на закрито. Само така пишат. О, Хънтър. Нов хеликоптер, който негово великолепие ще хареса и ще се ожени за мен и ще си имаме много хънтърчета. О, толкова го обичам! Ниче, тези тайни са само за нас. Теб и мен. О, пандълката! Уха! Подарък изненада. О-хо-хо! Хеликоптер с дистанционно най-страхотното нещо на света! На когото и да е, трябва да го пробвам. Ха, да, няма как. Но в случай, че се върне собственикът, ще оставя нещо в кутията. О, идеално! Ще оставя подаръка на Хънтър. Оставих подаръка на Хънтър. Най-хубавия подарък на Хънтър беше оставен. Имам много лошо предчувствие. Откъде взе хеликоптера? О, да, той... Добре, виж, изпробвах го, за теб е добър, отличен 6. Анджело, да не го взе от кутията в кухнята? Може би. Анджело, това беше подарък изненада за Хънтър! Как можа да го направиш? Изненада? Сега Хънтър ще получи една празна кутия. Изненада! Спокойно, сложих нещо в кутията. Не е празна. Всъщност ще получи... книга. О, добре, и това е нещо. Каква книга? Не знам, от кухненската маса. О, значи е дневникът ми. Моят дневник! Изненада! Имаш ли представа какво съм писала в него? Не, благодаря. Съкровените ми мисли, моите страсти, моите признания. Животът ми вече приключи. Може да не го намери. Къде го остави? Точно пред офиса му. Спокойно, сестричке. Ще се заема. Търсене и намиране. Постоянно го правя. О-о, няма време да се редя. Гледайте сега. Ще ви хареса. Хей, вижте, слънчево затъмнение! Любим номер. Учените постоянно предупреждават да не гледаме директно към слънчевото затъмнение. Но не. Забравили сме този. О, чакай, това подарък ли беше? Ами да, днес имам рожден ден. Ей, Анджело, помагам за едно детско парти. Супер! Слушай, къде е Хънтър? Ето там, но... Благодаря. Здравей! Здравей! Видя ли един подарък? Не? А ти? Стори ми се. Все пак имам рожден ден. Кашкавалко! Какво? Така де! Честит Кашкавалко! Рожден ден! Честит рожден ден! Ще тръгвам! Не очаквай да оставя всичко в твои ръце. Спокойно! Хънтър не е получил подаръка. У Кашкавалко е. Остави хеликоптера в шкафчето и да го потърсим. Виж, излиза от мозъчната виелица. Хей, Кашкавалко, какво направи с онези подаръци? Подаръци? Ти ги носеше, бяха за детско парти. Изглеждате ми, мили хора. Но май не се познаваме. О, не! Мозъчната виелица му е отвяла паметта. Кашкавалко! Кой е Кашкавалко? Носеше кутии. Еха, не съм на себе си. Каква въртележка. Та как ни беше името? Спокойно, подаръкът е наоколо. Ще го намерим. Чакай, подарък ли каза? Като че ли носех някакви подаръци. Да, именно. Къде са те? Нямам представа. Не, стига мозъчна виелица за днес. Това беше супер! Но защо го направи? Тренирам.
Снощи в едно шоу се състезаваха като хвърляха неща. И сега си паднах по тези тежки неща. Виж, подарък! Сигурно е за мен. Защо? Нямаш рожден ден? Ами, тук няма никой. Прав си. И ако някой опита да го вземе, ще го фрасна. Отвори го, отвори го, отвори го. О, не искам. Ще разбера какво е. А ако не го отворя, може да е всичко, което искам. Може да е космически кораб. Или моторна лодка. Обичам неотворения подарък. Обичам моя неотворен подарък. Може да е всичко. Може да е шапка, играчка или песен за пеене. Трябва да намерим дневника. Там са най-съкровените ми и лични мисли. Извинявай, но кой пише дневник? Смахнато ми е да си пишеш всички странни чувства в тетрадка. Така де. Стига, приемам извинението, ако намерим дневника. Като сте първи приятели, не знаете ли за какво си мислите? Всеки има тайни. Не и аз нямам тайни. Отворена книга съм. Нищо за криене. Питай ме нещо. Добре, един въпрос. Къде ми е дневника? Дневника! О, не! Изгубих неотворения подарък. И не знаем какъв беше. Никой не иска твоя дневник. Изгубил си неотворен подарък, а? Леле, може да е всичко. Трябва да го намерим. Все още никой не е тръгнал да го търси. Моля за внимание! Който намери неотворен подарък в парка, ще получи безплатни пропуски, без да се реди до живот. До живот! Страхотно! Няма да се редим, кексчетата ще почакат. Хо-хо, що ме безплатно е за мен? Трябва да е наоколо! Ще направим почивка, за да потърсим подаръка! Да, добре, спокойно. Моряци! Не помагаш. Хайде, защо ти е тетрадка пълна с тайни? Никога не нося тайни, много са тежки. Нищо лошо в истината. О, ако Хънтър го прочете... Така ще те опознае по-добре. И то много бързо. Юпи! Защо направи това? Казах ти, тренирам! А сега да намерим подаръка. Това беше подаръкът! Ако написаното е вярно, чудесно! Довери се на истината! Бъди отворена книга! Готино! А сега скок на вярата! Анджело! Взех го! Не го взех! Ето го! Да го занесем на Хънтър! Можеше да е по-добре. Забрави. Няма значение. О, има! Малкият ти брат не се отказва лесно. Всъщност, имам чудесна идея! Всичко е наред. Мислих по въпроса и... Анджело? Поздравления, момчета! Открихте неотворения подарък. Ето ви пропуските. Хей, чакайте! Ами подаръкът... Кой знае какъв е? Но знаем, че имаме безплатни пропуски! И няма да се редим за живот! За Хънтър? Охо, написано е моето име. Това е подаръкът, който видях преди. Този подарък е бил за мен. Готино! Но защо са ми пратили подарък? О, да, имам рожден ден! А? Еха, много готино! За Хънтър. Хей, това съм аз. Взех ти хеликоптер за рождения ден, в замяна на този, който щупи, без да искаш. Честит рожден ден, Елена. Еха, това е най-готиният подарък на света. И днес имам рожден ден. Невероятно. Хънтър, аз съм отворена книга. Не, хей, само... Мисля абсолютно всичко, което написах в дневника, но не исках ти да го видиш. Няма проблем, защото... О, здравей, Елена. Откъде взе този хеликоптер? Какво? Ти ми го даде, глупаче.
Именно. Да, разбира се, да. Изненада. Абсолютна изненада. Благодаря. За какъв дневник говореше? Дневник? Какъв дневник? Кой пише дневници? Аз изобщо нямам тайни. Довери се на истината. Аз съм отворена книга. Питай ме нещо. Добре. Кой управляваше хеликоптера? Има един много мъничък пилот в него. Еха, това е страхотно! О, Хънтър. Както винаги казвам...